Няма как да пазим. Чуваш корено. Ръпсът съм му казал какво трябва. Да си знаеш, брате, и те си правиш, защото мислиш, че няма да ти кукая или няма ти цепя басмая. Много слаб. Ама ще ми звъниш пак да ми кажеш, брат, ай да изем да правим нищо, ама ще ти кажа, не бе, брат, аз заичам, не мога да изпитам с тебе, съжалявам. Оле, къса ли това е луд? Не бе, брат, ама следващия път ще набра глава в къса, ясно ли ти, ето това брат, пари са, смъркай са, там и да ти мини по-лесно смисъл, що ми Ма ти рейджна, брат, защото следващия път ти ще рейджна, че ще стане лошо на тебе. Ама каза с тебе да не излизам, брат. Защото си изпаднала, ама кажа ти чука, никога не се усещаш. Уби. Бока, добре. А каква те си харесва? Аз мога да кажа само едно. Той е малко по-добро от кетчманията, човек. Да, не, Бог. Думи мания. Чек, все едно гледам кетчмания, само че без кетч също. Бог сега се засяга тук на плодите ми, братле. Ама вие всички бяхме виновни, мен ме заслиха 6 пъти на мит. Само Бог е виновен, няма такива. Бока, тук го види. Човек е... Боко да беше Веско, направил некромикан, както му казах, те ще вземе ни бараките, пак щяха ни изнесат. Това е. Вес, аз те искаме тъс мирана да я видиш и да играеш като ние. Другия път. да, и да вземе и да има джирокоптер за 300% стрела. Ами да, мога да направи един джирокоптер и мирана да видим дали ще направи някой комбо. Той е, бай да им казвам, ама едно 80% сигурен кил. Защото зависи колко може да се отдалечи смисъл. Не, човек. Те ми влизаха Аз съм отляво, чувствал само отдясно, един отзад, човек, отпред, бе. с смолк, без смолк. Дай го откажа така как съм мутван. Ела щастник. Милчо? Брут папа. What? 4400 срещу какви играем, бе? Абе, какво става днеска, бе? Да ги бием те, а? О, да. 4400, братлия, парича. Ти ще е добро. Това ще е болезнено добро. Срещу нас. Взимайте най-големите имби, с които може да щупите всичко и тъйто. Вилко, можеш да го играеш този судов? Боко, кой ще взимаш ли? Ама изобщо не можеш да го играеш, нали? Как съм бил това само един човек, бе, че не мога да го разбера как се прави това. Искам да го путна. Не, бъди лошо. Питам, някой може да играе на спирит. Аз мога, ама... Чай, че чувам някакъв гей да Кой го... искаш да ти взема? Ти ли искаш да го играеш от спирит? Аз мога да го играя. Горе. Не, някой да пикне пак, аз не знам с да им видим малко пиковете. Колко пари ни взе? Николко. Добре. Ама е кофти парите два пика да виждат, че е той. Те аз ще пикнат алхемист, ако не знаете. Найс, я си предсказвал бъдещето, миналото и така нататък. Сега ще имам. Бруфакър. Защото е рандом. Да. Дизраптор опи. Много опи. Сайленсър, не подсказвам сайленсър. Перманентен сайленс и всичко свършва. Earthshaker, съгласен. Аха, но изморих се. То не сте смъртли от играта, изморих се от викенд. Да бе. Дейте повече тъй. Lifestealer, ме. Тя зладури, какво може да ги би. Вземай Веско, вземай Earthshaker. Queen of Pain, добре. Три героя, които моментално ще гръмват. Какъв мит искаш, Милко?
Срещу Queen of Pain. Да. Аз мога да го правя с зевсания. Може би. Ой, като ти давам бонус демиджа, директно лаганим рефреша. Аре, че има простя, дай един пуч. О, да! Учи ли е? Да. Че... Те трябва да сме агресивен човек лейт гейм. Да, Bounty Hunter между другото ще сноуболни. Добре, Бързо ще сноуболваме, ако тръгнем да се съберем рано на 6 лева, примерно. Ама баунсто... Bounty Hunter... Много агресивно трябва да го играеш и много да тръпнеш преди киловите. Рад. Веско, искаш ли да ми ги закрещваш за Silence, а? Аз се чудя или Рики, или Баунти, да я знам. Ами... Баунти по-добре. Да, Ама Bounty... екипи ще е полезно, като ги смокни и направо... Не, то Silence са ясен, ама те имат Apparition, който е по-брутален Silence. Аз пък Apparition на Disruptor е. Тъй, че по-добре не е такова, дече седим на едно място. Някакво по-динамичен отбор трябва да сме. Взимай баунтито за трак и бонус голд и баунсинг стън и то и то. Защото можеш да взимаш бонус голд. Еми да, ще сме... Еми, нали това е Bounty Hunter, бе? Отивам да сналям вода, защото ще се радвам. То идеята е да сноуболним, нещо е такова, бързо да приключим играта. Аре, какво си пиш ти с такова ти? Какви пътки?